18 души бяха задържани в Пловдив по съмнение, че са част от международната неонацистка организация Кръв и чест. Сред тях има и непълнолетен. Сред тях има и баща с синовете си. Единият от двамата синове беше задържан дни по-рано заради нападение над двама непалски граждани. Ще се изяснява има или не връзка между тази група, която се е събирала в изоставено бивше заведение в града, и групата, която беше задържана за побоя до смърт над Георги Кузев. Какво знаем за Кръв и чест, освен че възниква в Великобритания в края на 80-те години? Нашия кореспондент в Лондон, Павлина Трифонова, проучи дейността на организацията, нейното начало, нейното минало, както и влиянието и днес, така че сега Поли ще ни разкаже. Добро утро! Надявам се, че ме чуваш добре. Какво знаем за началото на Кръв и чест в Великобритания? В годините, доколко се е разраснала тази група, в момента има ли влияние? Свързана ли е с конкретни престъпления, освен с нацистка риторика и нацистка символика? Забранена ли е в Великобритания? Добро утро отново. Организацията, или както те се наричат мрежа, организацията, или както се нарича мрежата за влияние в националистическите среди, е възникнала през 1987 година от Иан Стюарт. Това е фронтмен рок-бандата Screwdriver, което се превежда на български като отверка. Той започва за първи път да пее как всички, които искат тяхната земя да бъде свещена, трябва да се обединят и да се подложат като жертвени хълмове, върху които тя да може да благоденства. Той развива и тезата за величието на бялата раса и как това трябва да се защитава. Първоначално има страшно много последователи. Много хора се събират на концертите, които той организира, стига се до сблъсъци, и от тогава неговата дейност и на организацията Кръв и чест е подложена на полицейски мониторинг. Така е и до днес, 30 години, повече от 30 години.